излиза нищо, аз няма как да се стъгна. Защото аз няма нещо, което да направя, за да се оправи това. Че? Въртележката ли бе? Сега ще почвам да имаш. Добре, газ. Тук сега е на късмет. Не! Ай! Добра! О, стой първи! Дай го! Айде сега още веднъж преди и направо вие се изпълнявате. Много хубаво. Кой е монстър от тая година? Те си бях леде, това къде не стига. Ей, сега чата малко се разписа, ама... Да видим. Леле, тук само дано не се сечем, защото ако се сечем, става много лошо. Така, само да не изгубя пътя, защото на такива състезания много често се случва да изгубя пътя. Така, аз тук леко ще измамя, ще съкратя. Това вече ми помогна кой знае колко ден, но аз така да си читна лекичко. Лекичко. Оу, не, ей, тук сега се пресичат май пътищата. Да! Леле. Добре, няма никой за мое щастие. Ох, тук има някакъв знак, който се движи. Остават само още 27 чекпоинта. Аз все още съм първи. Ама брат ми нещо ме настига. Стига де! Разкарай са! Аре! Нищо няма ти стане, ако се разкараш. Ще малко. Абе, то ще ми взем от буста. Давай да забиваме. Взимам ми от буста. Изчезвай бе! Ох, нещо гръмна. Ти ми взе обаче... Това ме спря! Шит! Газ! Набери са! Дай, Пенчо! Леле, пускам ти, нали? Не ми пускаш бе, човек. Да бе, аз не виждам чертичките, които излизат. На мен не ми излизат на теб. Обаче сега вече си доближен. Майко, не! Шит! Нищо, аз ще ти взема. Гледайте, през повечето от състезанията бях първи, накрая той ми взима от буста и то не знае но как. Ох, не в завоя! Не ми давай в завоя, бе! Бай. Чакай, сега съм за теб. Разкарай са! Не, бе! Чакай, пусти ти, бе! Пусти, бе! Няма къде да бягаш! О, не! Не ме путай! Ох, човек, за малко чакаме да се пребием взаимно. Ох! Тук сега има кой по-добре взима завоите. Кюфте, не ме путай, бе! Мале, как ме путна! Това беше дрифт, бе, човек. Какъв дрифт, бе, ти направо си изсипа върху мен. Ох, сега ще изсипете ви върху мен. Да! Гъс, брат! Леле, само 3 чекпойта. Леле, тук битката ще бъде нереална. Ох, тук пак се спираме. Газ! Обърна се, някой се обърна! Бус! Пази се, бичас! Не можа! Първи! Forever! Защото, не знам, играта не ми е интересна. Просто аз не играя игри, които не са ми интересни. Не. Колкото идеи гледаме... 20 коефициента. Беше, а сега не е. Първия банен за месец, после за винаги. Знам, ти каза, че са ми излагали, но аз не мисля така, защото аз съм банван. 3 пъти съм банван до сега в GTA. И то в един акаунт. 17, 18, 22, what the fuck, 26? Добре, ще заложих. 17, аз заложих на теб на пук. Имам голяма патка. Стига да имайте си ги тия патки! Завирите си ги във вас. Кой го интересува това? Мале, само като вина назад, какво става, лошо ми се. Аз съм назад, това е проблема.
Не е проблема това. Защото сега мен като ме смачкат отпред. Леле, стара хайката, леле! Опа, Леле, не! опа. Пратиха ме вече, брат. Ще бера лайка цял живот. Няма да си купа нищо. Аз май се измъкнах, поне за сега. Аз се измъкнах, ама. Се измъкнах от не знам. Кола! Не, брат, защо ме спря, бе? Човек, Крадеца ме задвинава. мене всички ме затминаха. Крадец, взимам ти бус, обаче нищо не виждам, мога да те бутна. Какво стана, бе? Той ми се телепортира на мен. Нещо много странно от това състезание. Значи, ако бях нервен, ако имах сила да се нервя, просто до сега ще съм излезал. Ох, девети, Неро. Ой, караме по нищото! Е, ти там си чак, бе. Ай, брат, стига да гледай какво правиш! Бати кюфтето си! Опита се да ме Аз бутне изобщо сега нарочно. в момента не разбрах какво се случи, но след О, това. каква е тази цепка, бе? Какви си е тука? Опа, умира ми те 20. Да умира, бе. О, дай му! Леле! Изпуснах... Добре, защо не са направили нещо? Оф, това пак къде ме Тука спална за лоурайт бога? има. Къде не ме боли, какво има? Абе, добре Защо е не са измислено на... състезанието. Те добре са го измислили, обаче защо не са направили нещо? Стига де! О, да. Прецаках се много зле. Добре, аз съм 8. На теб. Вие къде сте, бе? Кой е първи? Мега Хекса, добре. Щом не е монстъра, става. Той монстър е зад мене. Добре. Трупай загуби, монстърче, трупай. На втора позиция съм. Значи толкова филно това нещо. Чай сега, какъв е то, какъв Горе, лорайт е втора гори? пак добре, обаче... Ай, къде изпе? Каква тази дупка тук из нищото, бе? Много бутат. Брат, не знам какво Какво? правят, обаче какви са тия дупки Човек, на аз от нищото! И накрая паднах като дебил. Като дебил паднах. Това ме прецака, аз стига де. Човек, аз от нищото колата ми се завъртя. От нищото е така на прав участък. Гати смутъм. Имам последен опит. Не го ли направя? Колкото и да съм изборен с вяра в мен се събужда. Не мога. Айди, изключвай се, бе, first person скапал. 10 пъти трябва да ти се Ей, копче. майка ти свършила на тъпа! Поне да бях в топ 3 сега и в топ 5. Брат, не мога да ти прочита чира, съжалявам. Не трябваше сега. Не като коза, не като коза. Изпревариха ме, 5-та позиция. Ужас. Бях на първа сума ти време и сега какво стана? Яде брънзелите. Ако знаеш как финиширах, лошо. И аз съм 10, бе!